Гледай, Мишо, назам. Ма я направете малко помпене, помпене така, лици опорки, а така. Дай загрейте малко. О, снимай, ма. Чакай, чи. Дядо много изостанало отпред. Айде. Чакай. Е така за физарядка, е така се фащат само. Иначе кой е това? Ела ти вие, да, ела ти вие с цялата група тук. Знаеш колко е по-лесно да снимаш, а? Так ще елате тук. Само двамата се снимаме с Рангал. Естествено ще се омацкаме и все пак. Не, без да са... Еми ще надаме напред. Чакай. Мите, ще се къпим ли? Другия Митко, ще се къпим ли? Като се омацаме и сега, няма как, нали? Ай, бабите, айде, си бъде... Може и прави, не се притеснявайте, който му е както му е удобно. Изкушавам се, не мога да го не дигне, изкушавам се. Уха. Как ще става това, да? Заедно двата. Суплекс. Добре. Мишо, я снимай, Митко. Мери. Хайде, 3, 4. Чакай, че с двата пръста иска да го види. Само с двата пръста не получается. Айде. Дигни главата. Ти се дигни главата. Гледай тук. Речи телефона. Камера. Айде, варе с моя си, бе. Като направя да става. Моя направя. Да. Средата ли само? Виж. Ще ги дигнеш малко напред. Мама, бе. Защото се хлъзга плътнището, за това така. Я, Димитри. Так ще. Той е по-големи и Я по-големи. погледня насам. Да са по-дрем. Чакай да направим. Имаш ли ти тогава? Я гледа насам. Айде, Раш, готов ли си? Чай се, той се бори сега. Айде! Дигни главата, ама дигни главата твоята, а така. Може две глави да дигне, три. Колко му е? Трябваше и аз да се снимам. Айде да, ела! Айде, отивай. Не може повече заби. Айде, това те видя малко, само големите ловите. Отдолу му бракнива. Че се тупачи. Имно скъса това, бе, бракни. А, оставете го, сте го вече. Сега че го ума. Айде! Вие са уморите. А ти за ръкавиците умо! Ти 60 кила ще го дигнеш. Да изсипеш и Мишо. Кръчето ще трябва. Така, да. Ай. Реально, стой със сила. Това съм видео. Мишо, ява да... Виж, Мишо, айде всички. Тук ти спри. Чакай малко, айде, гомано! Изтормозах ти го. Мен му няма, бе. Цялата голя е Мишо. Окей. Голяма ни Айде. Дай ме ръкавиците сега, дай. Камера. Да, вие сте, грация. Да, тя работи. Камерата работи, да не спри. Ти ли го фани от татко от едната страна? Нали ще е по-лесно? Гледай към маша се. Ванка, ти си точно отзад. Нищо ли, Ванката дойде и той реко. Виж, отдел старахме. Аз така съм Ние с това снимаме ли се във водата? Това ли държави във водата? Четиримата ли? Значи не са снимаме други. Не си бебиш очите. Това бамичко направо се позиме на тапа. Айде! Който си ще ми даде. Те са еднакви, два са. Айде!
Айде, вие натам, или натам, обраснете и готово. Обраснем. Ага. Да, ползва тебе. Ала, се си una foto с acabado. Ела малко отстрани, Ано, така да те хванем да се вижда дължина. Защото съм Ти ще вижда го само дигаш ли, бе? глава. Сто, бе, аз нищо са не малък, съм без това му снимай. Ще се навкрая, ще се... Утре не може да се качи на това. Аме, Ано. Еми, засни това, да има... Ано, Добре, ето. погледни ма. Добре, снимай си. Се боря, чет. Ей сега ще ми изцапаш сега. Ей сега. Ей сега. Виж колко е незъл. Идей ще играе карти сега, не дей карти ще игра. Айде. Е, също е с камината. Айде, добре. Айде, ба. Ванка, сам ли? Да. Ама трябва ти сянка малко назад. Айде така. И за теб се вижда Шаран и въдиците и си 6. Окей. Защото Мексико е тук. Кой ме вика? Кой ме чука? Бягай, лега, айде. Айде, бай, Митю. Сега нали видя Мишука? Твърдо е решил да го дига. Кръста. Няма да се кръста. Не ти. Не, не го Малко потай. софтуера. Не е така, не е така. Отдолу. Не е така. Както отдолу. Не. Целият да го прегърнеш отдолу под... Крилете ги фащаш като дръжка на колело. Обратно с китките. Да го дигаш нагоре. Животното не е видно. Не ли, бе? Ай, така, дай го. Дай Вики, утре със секли ще мога да станеш. Той е ранил толкова. Кой, ние тук играем цяло. Те са големи са... Голям зор. Няма да Пъйте го. Дори да не го вдигай, кликни до Не, него. аз да му отворя устата. Аз сме. Ама ела тук по-близо. Ha encontrado pelecho, ¿no? Ето е. Проблема, но... Ha encontrado pelet. No hay ningún lado. Me quieren así que No voy. muy lejos. Съветваш ли го малко? Ела тук да си бъде, вътре. Ела вътре си. И сега е отворено. Добре, айде погледни към мене. И жена ти може да се обърне към мене, да после да има снимки. Ще ги пратя на скайпа, бай, Митю. Tiene la misma Или cara. направо ги гледаш. Ела се снимай тук. Мите, дръж така брате, да се кача върху тебе, може ли? Ела тук се Ще снимай. ми трябва и за по-нататък. Бай, Митю, остави Масаж и така. този друг хора да снима. Не бе, нека да се снима. Нека бе, снимай бе, какво толкова. Айде. Така, седнал го дръж, какво толкова. Айде така, в цяла раз. Гуши, а? И отдолу на снимката ще напишеш братята. Мити, мини малко назад, правиш му сянка да се вижда хубаво. Добре. Така. Dale un beso. Мити тук. Un beso. Не ще нещо са за пец на нашия. Un beso. Добре. Е, тук баш, La lengua. ето е отворена. Айде. Айде, бъди го връщай. Айде. Давай го. Тук цяла ти го измия, като си легнал там с тебе. Не, това айде, Ваня. Не, те ще го взима. Не. Аре, Митко. Айде. Ма Митко не се снимава. Аре, снимай.